минути ще настъпи кулминацията на кампанията да оставим следи на Сдружение Кауза, благотворителна изложба, средствата от която ще бъдат дарени за модерно оборудване на детски отделения в различни болници в страната. Различното в тази кампания е, че тя ни представя публични личности в неочаквани роли, запечатани в арт-фотографиите на Велислава Ножарова. Патрон на каузата е Христо Мутафчиев, а кампанията подкрепя и Лили Иванова, която тази вечер ще изнесе малък концерт за гостите на търга. Запазена марка на кампанията е превъплъщението. Познати лица влизат в неочаквани роли. Тази година в каузата се включи и банкерът Левон Хампарцумян. Той не скри, че за да влезе в образа на Линкълн е било истинско предизвикателство. Разбира се, самото участие има елемент на провокации. То е търсено и съзнателно съм се съгласил на това. Участваме в благотворителни каузи, които посочват пътя някои неща да се решат. Не сме забравили да бъдем хора преди всичко и да бъдем части от едно общество, което солидарността, съпричастността и добрия пример имат значение, имат смисъл. Пътят на арт снимките в подкрепа на каузата да оставим следи ще достигне до благотворителния търг тази вечер от 19 часа. Със събраните средства ще бъде закупено медицинско оборудване за недоносени новородени деца и болни деца с диабет.